Здравейте хора, днеска ще играем 8 бампо, аз съм Фежб 14 и ще подцикаме бампо. Пускаме се максималното, това са много ни. От момента така да ги един изрут. Не гледайте. И така, сега той е шутирана, нали, ще видите долу дясно на топка. Виждате тук долу потиците. Сега ще няма да игра какво ще направи, искам вкарва, ще вкара топка. Не можа вкара, така че аз мога да му вкарам топка, за да ще ми е по-лесно. Да, наистина, защото ама по-ще ме по-трудно вкарам. Вкарам тази цилипка. Дейца. Оп! Какво да казах? Слушайте. Всичко точно, само взех топката и изичарена топка. Дейца. Няма изичарена, защото... това е изи топка. Няма изи топка, защото аз съм бацал бака и ще прелеято се личи. Изи топка, както виждате, и пак има ход, ще спомня да вкарат на тази. Само че няма Изи червена? Не баш. Както искам. Аз съм ще пробвам да ударя силно кафала ръка. Рискувам бялата. И бялата мисълта е благодарите до бялата. И както и деца, на него стават 2 топки, на него 5 пъти. И съсед, аз седица чака пак по-пак. И както виждате, той се опитал кара в средната, да не успее, сега отида към лява горна дупка на всичките. Не успява, защото добре ще е добра. Сега посети. Сега ще пробва да вкара варалчата тук, ще я кара, забравих си кара. 13 ще кара. Сега по мен ще пробва да вкара сина сега, защото може. Ще рискува да вкара нея. Има много голям шанс да вкара девятката и го прави. И сега ще загуба, защото ще вкара ще вкара десетката. И ако те удари с хубав рикошет, ще си я прикара. И както видите, ще я прикара, ще прегледам и GG guys. Губим го, защото съм много добър. И лайквайте, харесвате, това беше от мен и ще се видим в другия епизод. Чао! Айде, друже!